Така се разваля една френска къща. Това е като динозавър. Да, тате. Една машина държи това, за да не се дига прах. А тази машина отпред пръска вода, за да не се дига пушек от това, което и прах от това, което кърти в момента. Подовете изглеждат все едно са оттукли. Какви са тия туклени подове, не знам как става.